Добре дошли в нашия дом. Заповядайте. Аз се казвам Михаил и искам да ви разкажа повече за него. Сградата, в която се помещава апартамента, е строена доста отдавна, 30-те години, със стандартните високи тавани за онова време. За тези 30 години, в които аз живея в този апартамент съм се и родил, той е преобразен 3 пъти. Това е третия път, който виждате. Това е антрето, в което е функционално. Събрали сме мокро помещение в него, събрали сме гардероб. Има място за сядане и за обувки. Огледалото, което виждате, реално придава огромен обем на това помещение. Сега искам да ви покажа кухнята, която е решена в сив тапет, в сив цвят и в този интересен растър, който ще наблюдаваме в целия апартамент. Кухнята е много функционална. Имаме кафемашина, тъй като ние сме любители на кафемашините, на кафето, затова имаме и такава кафемашина. Реално погледнато виждате, че всичко е чисто, няма никакви предмети отвънка. Това става благодарение на скрити ниши, които искахме да направим, и това беше най-важната част. Всичко, което намираме извън кухнята, да бъде скрито вътре. Става посредством този електрически гръб и виждате всичките неща, които се ползват в една кухня, са скрити. Има осветление, това се дига ръчно. Ето така. И придава друг вид. Много важно е, че успяхме да изкараме хладилника извън кухнята. Друго важно място е масата, която, както виждате, отново е в бяло, в естествен цвят на дърво. Разтегателна е, става за около 10 човека. Много важен елемент беше да изберем каква настилка да сложим. Решихме, че по-удачно би било да сложим мрамор. Сложихме го, отдолу има изолация и реално в момента, като стъпиш бос, е топло. По този начин прехода между кухнята и всекидневната стана доста по-плавен, което и търсихме като ефект. Отново всичко тук е решено в бяло, в камък, в дървени елементи и кожа. Както виждате, масата е доста интересна, тя е модулна, има ниши, реално може да бъде от всички страни с ниша, може и да се затвори. Направена е по проект и е от естествен материал, от дърво. Камината е много важен елемент също, с нея искахме да придадем уют на апартамента. Както казах, преди 30 години тук имаше кахлена печка, която беше основният елемент на апартамента. Махнахме я и сложихме камина като препратка към нея. Камината е решена отново в бяло, в камък, както виждате. Решихме да направим няколко ниши, които са удобни за ползване. И реално от тук нататъка прелива този плод, който реално тук е мястото, където аз прекарам време, като слушам музика. Тук отдолу отново виждате същите елементи, които има и в кухнята. Това всичкото са шкафчета, които са доста удобни. Благодарение на високите тавани, които има апартамента, направихме скрито осветление, което е много удобно, и направихме един основен източник на осветление. Ето така. Скритото осветление и основното осветление. Отделихме спалнята посредством тази декоративна врата, която е с матирано стъкло. Тук може да се види, че използвахме паркет за спалните и това придава много голям уют. Интересно решение е таблата отзад, която обхваща и нощното шкафче, както виждате. Зад мен има осветление интересно, което е изцяло дело на архитекта. Успяхме да направим и гардеробно помещение, в което човек може спокойно да се провлече, без да притеснява другия. Всичко е решено отново в тапет. Както виждате, там има контраст на тапета, който се връзва с таблата. Апартамента разполага и с малък балкон. Това е банята към спалнята. Тук отново сме успели да запазим високите тавани.
От едната страна имаме релефни плочки, които са до тавана и те придават много интересен вид. Имаме еднокомпозитна мивка. Отново присъстват растерите, които виждаме в целия апартамент. Имаме ниши и скрито осветление. Това е детската стая. Както виждате, решена е отново в зелено. Беше много важно да не е скучно зелено, затова избрахме този вид тапет. Различните декорации като облачета, оградката допринасят за по-голям уют и детско настроение. Много интересни са възлите, това въженце, което е използвано както за дръжките, така и за стойка на етажерката. Нещо, с което се справиха архитектите, е това, че в апартамента има още една баня. Тя е прилежаща към детската стая. Както виждате, голяма баня. Отново имаме скрито осветление и виждаме отново същия познат растер на тавана. Беше предизвикателство да направим трета стая, но намерихме решение и това, което виждате в момента, е нашия кабинет. Решен е в зелен туркоазен цвят, същия, който виждаме и в антрето, и се получи едно много хубаво работно място. Много се радвам, че ни бяхте на гости. Това е перфектният дом за мен. Една мечта стана реалност.